Добър ден! На 24 октомври, четвъртък, на обяд сме в зоологическата градина в Вашингтон. Един хубав, слънчев, но студен ден октомврийски, защото е 11-12 градуса, духа ветрец и както бяхме свикнали на жегите, хич не ни е добре. Тук почват приготовленията за Хелоуин. Ето тук има една импровизирана сватба с оркестър, с хора, с пияното органа, с пейките тук за присъстващите и вампирската обстановка. Калянчо му е много интересно. А натам, де-факто, по същество започва зоологическата градина, която е в гората на един хълм, близо до центъра, на 5-6 км от центъра от града, от центъра на града. И днеска доста ще походим, защото е около километър и половина от единия край до другия само. Ето тук едни прерийни кучета, дет ние им викаме суеци.